Здравейте, скъпи приятели, здравейте, скъпи светии, Божият мир, Божието благословение, спасение и благодат да бъде на вас и на вашият дом, и на вашето семейство, на вашите близки. Днес искам да поговоря актуална тема. Религия Бог не обича. И който няма духа на Христос, той не е негов. И знаете ли, много религии, много конфесии, много служители, пастори и кой трябва да слушаме, защото всеки говори своето. Но за да разпознаем, за да не бъдем излъгани, това е много важно да изучаваме Словото Божие, да изучаваме истината, да познаваме Бога, да израстваме духовно, за да не бъдем излъгани. Защото има много лъжи пророци, лъжи апостоли, лъжи служители, и това е много важно. А Бог религия не обича. А който се отклонява от Словото, било църква, било конфесия, без значение, било служители, пастори, който се отклонява, това вече е религия, това вече е сектанство. Който не живее по Словото, който се отклонява от Словото, без значение кой, това е сектанство, това е религия. А религия Бог не обича. Религия носи своето, религия има своето мнение, религия изопачава и религия изкривява Словото. Религия смесва и замесва. Затова е много важно, чтобы човек бил ученик на Исус Христос. Бог казва, ако ти нямаш духа, ти не можеш да бъдеш мой ученик. Ако ти не изпълняваш волята на Бога, ти не можеш да бъдеш мой ученик. Как можем да зарадваме Бога? Когато приносим много плодове. И нашия резултат, нашия живот, наши действия и постъпки показват дали Бог е в нашия живот. Затова е много важно да се определим, да направим правилен избор. Както и много служители, много църкви казват, който призове Бога, името на Бога, който призове името Господне, той ще се спаси. Да, но също е казано, който има духа на Христос, тялото е мъртво за греха. Затова е, че е много важно човек да се определи, да има яснота, да анализира своите постъпки и действия, по какъв път аз се движа. Това е важно. Бъдете благословени, скъпи приятели. Бог да ви благославя. Амин. И покайте се и вярвайте в Евангелие Исуса Христа. Амин.